Добре дошли в Аютея. Древни руини и храмове, които разказват история, чакат да бъдат открити. Продължаваме към Краби. Тук драматични варовикови скали се издигат над кристално чистата вода. Хапнете нещо вкусно в Рейлей. Предизвикайте се с катерене за велико удоволствие. Предстои ни залива Фанга. Там ще откриете известния остров на Джеймс Бонд. Насладете се на магията на Кох Самуи. Златният Беуда и задачи за приключения. И накрая Кох Липе. Изживейте спокойно бягство с прекрасни коралови рифове. Добре дошли в националния парк Косак. Опознайте джунглата и впечатляващото езеро Чиавлан. Скитайте с уникални животински видове и екзотична флора в парка. Релаксирайте край езерото и се насладете на спокойствието на природата. Тайланд е натрупал невероятни приключения за всеки посетител. Насладете се на вашето тайландско пътешествие и открийте скритите бисери. Не забравяйте да споделите вашите спомени и вдъхновения с нас.